hashtag. Oh, şoför. Kosta Türk'ü. Rekoli gibi mi olacak? Vopar işte. Bekme okupu mu? Divinti. Tıkama okupu. Çifkası zekas. Kıfo? O iş bu çifti? Sıcağım mı? Ama taşa sıpı çino. Dünyada da bu çivir. Bu tüyo ödüren bol tüyo. Kıfo? Da karam. Brat. Koşa bu pey tüy be. Oha aşağı karam piyan. Bu da mı seni vidin? Milioni, kamioni, avioni, şampioni, sensa... Шефе, ти си голово, да пак ми секна кефа. Чай малко, няма да работа с тъс дрехи, са ще облека работните. Аз са няко да нося. Ко ша правим, бе? Чай ще търса бокуци малко. А, яски и тука. Гледте, бате, какво палто си намерих от истинска лисича козина. Ай, прекрасно. Я да го облека да го пробвам. С това палто и Анджелина Джоли не може да се мери с него. Я бе колко съм убав. Ай. Добро утро на всички, аз съм Бата Хасан и добре дошли на борда. Днес се намираме в Дортмунд и ще караме стоки из Германия. Няма да се притеснявате, я знам всички езици, че се оправа що и да ми кажат. Ах, мали! Сега от тука взима стоката и дим да ни няма. И ще тръгнеме от Дортмунд и ще стигнеме в Астрия. Преди да започнем с днешният епизод, искам да ви напомня, че можете да използвате промокода ПАКТА за 10% отстъпка на всички продукти в OZON.BG. И така, хора, добре дошли в днешният епизод на Евротрък Симулатор, където ще караме мед от Дортмунд до Австрия. Хората, които са гледали стримовете, вече знаят, че притежавам собствен тир. В момента ще печеля повече кинти, което е супер. Аз се карам в насрещното или какво? What? Опа. Добре, минавам от тук. Не знам какво се случи тук, що. Ох, чакайте. Аз съм в Германия, тук движението си е нормално. Окей. Това, което се опитах да направя за днес, е да играя Евротръка с виртуалната реалност. Тъй като обаче играта не иска да тръгне, когато виртуалната реалност е включена. Реших да викна Бате Хасанчо, който беше отишъл на дълга почивка от миналата година. И знам, че много от вас искат да направят цял клип с това нещо, докато съм Бате Хасан. Само, че по-скоро ще направя нещо като скетч. Или по-скоро... What? Това ме изпревари... сега ще ти кажа аз на тебе. И по-скоро идеята ми е да направя нещо в Евротрък Симулатор онлайн. Мръсна спирачка, изпреварям те. Така, така, спирачка. Окей, ударихме се. Но важното е, че го изпреварих. Мен никой не ме минава. Аз се нуждая от малко сън, обаче. Добре, по някое време ще спра да спя. Но до тогава, петала до дупка. Ето сега има някакво тирче зад мен. Аз обаче няма да му отстъпя. Ще седя в тази лента. Настъпвам педала, сменям на 11-та. Той мина в най-лявата скорост на лента. Този, който го изпреварих, отново ме изпревари. Не. Това няма да го бъде. Ей, Мишко, бягай! Бягай! Слизай от магистралата, защото ще те настигне и ще те щупя. Не мисля, че ще има човек, който да ме изпревари. Нека видим обаче... Колко съм повредил от товара? 0%. Супер! Тирчето ми е повредено на 3%. А пък е маркето на един. Това не е почти никакъв проблем за нас, тъй като аз разполагам с много кинти. Дължа 400 000 заем на банката. Как ще го изплатя? Боже господи. Ще трябва да работя от сутрин до вечер, денем и нощем. Няма да виждам семейството си с дни, с години. Няма да ги виждам докато умра. Колко е гаден живота само. Стават ми още 670 км. Добре, че има някой зад мен, така че да ми направи малко фънче и да ме напрегне. Приятелю, ей сега ще те настигна и не знам какво ще се случи. Ето, че има още един човек зад мен. Те са цели двама! Окей, сега трябва да покажа малко скил в завоите, защото карам с наистина висока скорост. Вече 114 км. Оле, трима души! Както беше скучно, изведнъж стана интересно този на пъба да ме изпревари. Не! Няма да успеш! Откажи се!
А така, стой зад мене. Няма къде да ходиш. В момента сме на някакъв бей обаче и на моето тирче му е малко трудно. Но, за сега успявам да изпреваря всички. И само един човек май ме мина. Охо, обаче се нуждая от сериозна дрямка. И малко трябва да намаля скоростта, мисля, защото толкова бързане не е на добре. Аре, ле, чакайте. Тук се разминах някакво. Ето тук сега отбивам хора и ще легна малко да поспия. Мисля, че не се нуждая от гориво, затова няма да зареждам. Или пък ако се наложи, ще заредя малко по-късно. Така, минавам през бензиностанцията, малко с газ. Гася и лягам да спя. Опала, добро утро на всички! Събуждаме се в 5.26, страхотно. Няма да карам в пълен мрак. Този трябва да бъде изпреварен. Опала. Приятел, разкарай се, няма къде. А, добре. Направи ми място, благодаря ти. Защото аз щях да се плъсна просто в табелата. Време е да те минем. Този дава ми гад за надясно. А така, отказвай се. Хора, в момента ставате свидетели на каране с ляв крак. Можете ли да се представите? Левият ми крак е най-куцата част от тялото ми и в момента карам тир с него. Дали ще успея да изпреваря това тирче? О, да! Мале, за малко да му удари. Мога да правя различни предизвикателства. Само че адски много ми се умаря крака така. Но няма да се предам. Ще карам до последно с левият си крак. Опала, изпреварам те и теб. И вече ще мога да се върна към ръцете. Олеле, олеле, олеле. Чакайте малко, залитам. Така. Окей, изпреварихте успешно. Време да се върнем към ръцете, защото тук предстои и завойче. Време е да пуснем гъста малко, за да не се опърнем. Не искаме происшествия. Сваляме скорост. Чак на пета върнах. Айде, приятел, минавай. Този път те пускам само защото не искам неприятности. И остават ни точно 499 км. Я да видим горе-долу къде сме. Оу, ние сме до Франкфурт. Супер! Не че знам това на колко километра от Дортмунд, но мисля, че съм минал към 300 или 400 км до сега. Охо, ето тук сега има малко повече трафик и е време за купон. Нека видим дали... Ще се ударя. Опала, това го взех на две гуми. Окей, бях на косъм. Окей. Хора, това беше най-екстремното нещо, което съм направил до сега в този епизод. Освен това, изпреваряне в началото. О, отдъхнах си. Щом тук не се обърнах, това е много добре. А, искам да ви попитам нещо. Искате ли? Следващият път, ударих се. Добре, не го усетих, това е добре. Та, както казвах, искате ли? Следващият път да ви запозная с жената на бате Хасанчо. За нейното име няма да издавам нищо, но това от доста време го планирам и искам да знам дали и вие искате. Първо ще мина ето този. Хайде, тирче, хайде, трябва да си купя по-бърз тир. Този моя нещо е много бавен. Мръсна газ. Ето така, добре, успях да го мина. Сега минаваме покрай този камион. Много близо минах до него обаче. Бях накосан да го забърша. Охо, ти не си познал. Оставаш зад мен. Ето така. Следва този микробус и него ще го издухам като нищо. Това се оказа накрая, че няма кола, която да изпреваря, защото съм минал всички. О, не! Ето там пред мен. Този автомобил се опитва да се измъкне. Е, приятел, съжалявам, обаче няма да ти се получи. Ще те настигна каквото и да става. Охо, аз съм и в твоята посока. Прекрасно. Ей, сега съм те настигнал. Само гледай. И ако трябва, дори ще изляза малко извън платното, но ще те мина. Хайде, бързо. Ето сега е моят момент. Не. Не влизай в по-скоростните ленти, моля ти се. Стой си тук. О, той тръгва да набира. Не!
Изчакай ме! Добре. Как си толкова бърз, бе? Боже! Не. Трябва да направя туник на този тир, много е бавен. Не. Този завой е адски голям и не знам как не се опърнах. Чакайте малко да намаля. Оле. Окей. Разминахме се на косъм. Отново не сме повредили продуктите, които карам. Само че ремаркето ми е с 2% демидж, а пък тирчето с 4. Това не е никак хубаво, защото пак ще трябва да плащам за ремонти. С богом, куки! До следващия път! Тук съм рязко надясно. Влизам в тази лента. Ето така. Приятел, карай. Защо спря почти бе човек? Влача се. Нямам думи. Адски много се забавиха. Карам с 30. Пред мен има автовоз. Дали ако го блъсна ще опърна всички коли? Никаква идея, но по-добре да не пробвам. Хайде, карай бе. Ей, мини купър мръсен, карай. Добре, от какво се притесняват? Погледнете, не карат. И как не караше изведнъж? Как дръпна само... Добре. Не знам какво бях направил, но така хиляди пъти по-добре. Преди имах чувството, че карам в Майнкрафт. И... Да. Усетих се на края на клипа, съжалявам много. Просто нямам никаква идея защо така беше станало. Аз си карам и се чудя по едно време, защо колите изглеждат като кашони, защо отстрани нямат тревички, някакви глупости, а всичко е като в Майнкрафт. Не, полицейска кола, спри. След 200 метра трябва да се отклоня за Саусбург, в който град трябва да си доставя меда. Приятел, мислиш ли малко да побързаш така? Гледайте го как набива спирачки мазно, абей! И открих Саусбург. Супер! Не, хвана ме червено. Вие знаете ли, че това е първият светофар, който ме хваща? Което е страхотно, защото аз мразя да чакам на светофари. Тук мога да карам дори и без ръце. И така, 2 км. Включваме на 7. Да се надявам, че светофара ще не светна в зелено, докато стигна до него. Ето сега, добре, почти не съм спирал. За съвсем мъничко спрях само. И така. Ето там сме наляво. И някъде в ляво трябва да бъде финалната дестинация. Хванам още един светофар. Аз се препотих 1100 пъти, докато стигна до тук. Не ми казвайте, че трябва да чакам този светофар, защото няма да го чакам. Влизам в насрещното. Така. Ето сам. Това не го правете никога. Ето я и финалната дестинация. Така. Забиваме насам. Опаля. И ние сме готови. Така. Няма да паркирам нищо, директно ми давайте киндите и да лягам. Спечели 19 000 евро. Ей сега отивам да ги изхарча. Хората, тук ще приключвам с днешния епизод. Ако ви е харесал, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете то в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!